Здравейте! С радост искаме да се включим в тази годишна инициатива, като нашата цел е да спечелим една екшън камера, с която да запишем нашите футболни умения. С екшън камера нямаше да ни се налага да държим телефона с ръце. От БГ Хай Лайфа, бе, как е, бе, брато, БГ? На фри готов за файт, душата ми е лайт, главата ми е хайт, за мен, брато, БГ, онлайн, братле, всеки го чете. От БГ Хай Лайфа, бе, секшен камера, тази беше в сака. За всички фенове, якият ми сайт, all day, all night, chip, hippie, sprite.